И здравейте, фенове на Brutal Chickens, аз съм Митко и днес ще ви покажа една мега проста редстоун системка. Това е един cobblestone генератор. Така. Това се прави супер лесно, просто трябва да направите пистена. Първо трябва да си направите cobblestone генератор и след това просто трябва да направите пистена да се работи самичък, което става супер просто, ето както видите, водата правят cobblestone и пистена просто ви путва. Как се прави? Така. Тук ще го направя. Взимате така правите. Няма значение какъв ще е този магнит. Тези двете ги чупите. Тук слагате един redstone repeater. Така. Ето тук горе. Слагате един redstone repeater. На трета степен. Защо слагаме на трета? Защото ако е на първа, тук сложа торч. Светваме. Обаче ако сложа такова, вижте как свети и накрая торч изгасва. Ако е на трета степен и сложа redstone торч, няма как да изгасва, защото импулсът не е толкова силен и така не се пренатоварва самия redstone торч. След това останалото е супер просто. Ето слагате така, слагате просто пистена, ето пистена си работи и останалото е просто да направите един cobblestone генератор, който се прави много лесно. Така. Ето тук правите две надолу, това тук го изграждате, тук не го слагате, тук, така и cobblestone генератор ви било. Опа. Ако сложите тук слагате лава, тук е на вода и започва да се прави. Има едно нещо, което искам да ви попитам. Тъй като нашия отбор няма интро, ще ви молим някой от вас да ни направи на интро и после ще измислим каква ще е наградата. Естествено няма как да е без награда. Ако може някой да ни направи интро, ще сме много благодарни и естествено ще ни награда. Няма значение каква ще е наградата, стига да имаме интро. Аз бях Митко от Brutal Chickens. Довиждане до следващия път.